Ненаситният лихвар Георги Русафов. Живял някога голям богаташ, лихвар. Къщата му приличала на дворец, нивите му били толкова много и така просторни, че да препускал с кон от изгрев до зале слънце по тях, пак не би могъл да ги обходи. И всички били на поливка, а лозята и бустаните му на припек. От тъмно до тъмно по тях се трудили до премала само за коричка хляб и паница гола леща безброй бедняци, все длъжници на лихваря. Зато и оня без да работи всяка утрин се пробужда от ден на ден по-богат и по-богат. Ала това не го правило щастлив, не пълнало с радост ненаситното му сърце. Колкото по-несметно ставало имането му, толкова по-алчно топтяло сърцето на богаташа при всеки звън на жълтиците и при всеки блясък на златото. Вечер, когато всичко живо притихало в мирен сън, лихварът запал същи отивал с дебнешки стъпки в една тайна стая на големия си дом. Там, в 3 ковани съндъка, заключени с по 9 катинара, той пазил съкровищата си. След като надниквал с зорки очи във всяко потайно кътче стаята, да не би някой да го изненада, златолюбецът прикляквал с разперени от вълнение колена край съндъците, разтварял ги и прекарвал над купчените жълтици дълго, дълго. Гледал ги с жадни, ненаситни очи, броял ги безкрайно си стръпнали от лакомия ръце, опивал се до забрава от сладкия им звън. И всеки път му се струвало, че неговите жълтици са малко, че другите богати хора имат много повече злато от златото в неговите съндъци. Това го измъчвало до болка, карало го да се мята по-нещастен и от най-бедният човек на света. Още утре ще продам каштурката на сиромах Ангу срещу дълга му към мене, че жалостиво сърце никога няма да стана истински богат човек. Решавал някъде в зори лихварят и едва тогава се отпускал успокоен в леглото си. Друг път отсичал със стиснати устни. Ред да пребере дълга си от Дана вдовицата, като продам на търг кравичката. Децата й може да изпукат от глад без кравата, но зато и пък аз ще стана цели 10 жълтици по-богат. Така, всяка нощ, по късна доба, ненаситният златолюбец решавал с леко сърце съдбата на някой сиромах и всеки ден разплаквал по някой бедняшки дом. Веднъж, като се прибрал във възрачината на гаснещия ден от дома си, пред къщата му го спрял непознат човек. Лицето му било бледо и изпито, а черните му големи очи горели в мрачината, като 2 разжарени въглена. Кога най-сетне ще се наситиш на злато, алчни човече? Застанал с намръщено чело странникът пред лихваря. Без сърце ли си? Не те ли задавиха вече сиромашките сълзи? Краката на богаташа се подкосили от страх, но като видял, че непознатият няма в ръцете си нито кривак, нито нож, нито някакво друго оръжие, а стискал десницата си само една празна торба, набрал кораж и отвърнал дръзго. Ще кажа стига само когато стана най-заможният човек в страната, най-богатия по цялата земя, а до той време сърцето ми няма да се трогне от сълзи, ще стане по-студено от камък, по-бездушно от кинжал. Странникът смръщил още повече на бръчканото си чело, изгледа от главата до краката лихваря, помислил, тук пъхнал празната торба в ръцете му и казал: вземи тази торба. Тя е вълшебна. Напълниш ли я през нощта с най-обикновени речни камъни, щом на разденяване огреят първите слънчеви лъчи, камъните в нея тутък си ще се превърнат в буци чисто злато. На тебе не ти достига нито повече, нито по-малко от една такава торба злато, за да станеш такъв, какъвто искаш да бъдеш. Най-заможния в страната, най-богатия по земята. Зато иди тая нощ при реката, напълни торбата с камъни и дочакай там изгрева на слънцето. Превърнат ли се камъните в злато, отнеси го у дома си и халал да ти е богатството. Алчни човече! При тези думи очите на лихварина станали големи като филджани, а сърцето му затупкало като лудо, сякаш в краката му вече лежала пълната с злато вълшебна торба. Непознатия видял всичко, свъси още по-ниско гъстите си вежди над огнените очи и добавил следен глас.
Ала запомни добре и това. Прибереш ли златото в съндъците си, трябва да изгориш торбата, заедно с всичките си тефтери, в които си записал дълговете на сиромасите. Не сториш ли той нещо? Полакумиш ли се да станеш по-богат, отколкото преди малко сам пожела? И дръзнеш ли за тази работа да използваш още веднъж вълшебството на торбата ми? Ще те сполети голяма, грозна беда. Като казал това, странникът се изгубил бързо в мрака, сякаш потънал изведнъж в земята. Лихварят останал на мястото си сам като ударен от гром. Не знаел какво да прави, то му се искало да повярва всичко, което му казал човекът с огнените очи, то му се струвало, че он си направил само шега с него, за да го направи за смях на хората. Но думите на непознатия странник били толкова съблазнителни, звучали в ушите му и сега тъй сладко, като че ли вече чувал звъна на златото в краката си, да не изтрел дълго. Запретнал крачоли и хукнал през глава с турбата към реката. Стигнал там за в час и още задъхнал тичането, веднага започнал да пълни празната турба с речни камъни. Все едри, обли, тежки като лово. Напълнил я, па седнал да чака утрото. Седял колкото време седял и изведнъж му текнало, че май не избрал най-тежките камъни. Зато изкочил пак на крака, изсипал камъните от торбата и започнал отново да я пълни с още по-тежки, по-едри камънаци. Така лихварят не мигнал през цялата нощ, то изпразал турбата, което все му се струвала лека, то пак я пълнал основи от тежки по-тежки камъни. И посрещнал зората капнал от умора, с изранени от камънаците ръце и плувнал целия в пот, сякаш бил прекарал нощта не на брега, накиснат в реката. Но щом се разденило и на изток започнало да ленее заревото на близкия изгрев, алчният човек забравил всичко и умората и окървавените си ръце. Наместил се до пълната турба и с трепетно сърце и лакоми очи зачакал да грейнат слънчевите лъчи. Сега го вълнувало само едно – дали странникът му е казал истината и дали камъните действително ще се превърнат на златни бути, щом ги лизне слънцето. Най-сетне дневното светило се изтърколило и зад хълмовете и цялата речна долина засияла от първите му лъчи. Няколко от тях затрептели върху турбата, край която дебнал с притаен дъх лихварят. Същия миг от отвора й лумнал, като че ли златен фонтан, буен пламък. Пламъкът яра като слънчевите лъчи, висок колкото човешки бой, горял дълго, дълго. След това изчезнал внезапно, както се бил и появил внезапно. Но турбата не помръкнала. Тя продължавала да сияе, сякаш била пълна с жаровина, защото камъните в нея наистина се били превърнали в буци чисто злато. Докато вървял към дома си с дебнащи стъпки, прекървен от две под скъпоцения товар на вълшебната турба, лихварят се усещал за първи път в живота си щастлив, истински щастлив. Крачил по пустите улици на ранното утро и през цялото време си мечтал гласно. Ех, сега вече имам достатъчно злато, за да бъда най-богатият човек на земята. Ще си купя още ниви, още ливади, още лузя, ще се оженя за най-хубавата девойка в страната и най-сетне ще заживея и аз като другите хора, спокойно, щастливо, безгрижно. Но когато се вмъкнал в тайната си стая и сипал златото от торбата на пода, блясъкът на златните буци пак помрачил радостта му. Очите му отново засвяткали алчно и ненаситното му сърце, като друг път се свило болно, недоволно от златната купчина пред него. Свъсил вежди и съскал. Богатство ли е моето, да така съм се размекнал? 3 съндъка жълтици и примесена с 10 шепи драгоценни камъка и тази нищожна купчинка в краката ми. Нима трябва да послушам странника и да изгоря вълшебната му торба точно сега, когато тя ми показа, че може да ме направи по-богата от най-богатите хора на света. Да не съм полудяха, че да се лиша доброволно такова съкровище, преди да съм го изтискал до края. Седне решил твърдо. Не, няма да изпълня поръчката на непознатия, да каквото ще да стане. Още тази вечер ще ида пак на реката, ще напълня турбата с още по-тежки камъни и няма да изпусне от ръцете си, докато не надмина с богатството си най-богатите царе, докато...
И каквото решил ненаситникът, това направил. Веднага щом мръкнало, той отишъл отново с празната торба при ръката и както първия път прекарал още една будна нощ на брега й. Като без умора пак допълнил торбата, той изпразил, за да я напълни след миг с нови, все по-тежки и по-големи камъни. А щом съмнало, за втори път закрачил от щастлив, по-щастлив с златните бути в торбата към дома си. Когато се заключил в тайната си стаичка и рекал да изсипе златото от торбата на пода, изгромолила цяла купчина само прости речни камъни. Същи миг заключените с по 9 катинара ковани съндъци се разтворили от само себе си с оглушителен трясък и от вътрешността им изригнал гъст, черен като катран дим. И когато димът се разнесъл, лихварът видял с ужас, че цялото му досегашно богатство се било превърнало също на камъни. При тази гледка алчният човек се хванал за сърцето, улюлял се, сетне се строполил сякаш поразен от гръм бор върху доскорошното си богатство и повече не се дигнал. Погубила го алчността му.